Може да снимаме. Може да някой да ни снима сега от тук и. Между другото, това е къщата на Вуйчо ми. It's not picture, it's video. А на мен е какво ще се премести у вас? Не знам. Обичам те! Обичайте се и вие! Ние ви обичам, но обичам... Ани, може ли ни снимаш мен и Крис? Да. В средата бутана. Ага. А, Nokia. Няма проблем. Така или така? И как ти претениш ти? Стана ни бъде колата. Това били сте? Да. Готово. Thank you.